Здравейте, с новините по света и у нас. Ново земетресение в Хърватия тази сутрин с магнитуд от 4,9 по Рихтер. Епицентърът е бил на 43 км от Загреб и на 13 км от един от най-засегнатите градове Сисък. Ръководителя на представителството на Европейския парламент в Хърватия Виолета Симеонова съобщи пред БНТ, че земетресението е било усетено много остро. То не е единствено. За последните 50 часа в страната е имало 40 труса. В Хърватия започна събирането на хуманитарна помощ за пострадалите от мощното земетресение. Вчера отнело живота на 7 души, сред които дете. Спасителни служби от цялата страна бяха прехвърлени на мястото на трагедията, включително с хеликоптери. Страната преживя невероятна демонстрация на солидарност, защото включително не само службите, не само спасители от пожарната и включително и войската започнаха да пристигат на място, но се организираха и запалянковци от спортните клубове в Загреб и други граждани, които буквално предизвикаха задръстване, за да пристигнат в Петрина и да почнат да разчистват. На място в момента се опитват да организират, ясно, че студено, взима сме, къде да пренощуват хората. За по-голямата част от тях се създадаха някакви... Сложиха ги в спортната зала в Сисък, която обаче не е голяма, и някакви шатри се разпъват. Първите репортажи, които виждам, обаче има включително хора, които са преживели на огън на открито пред къщите си. 25-ма медици от спешната помощ в София получиха първите дози от ваксината на Pfizer-BioNTech тази сутрин. За трите дни от началото на имунизационната кампания над 3700 души са вакцинирани срещу COVID в страната. Ние не винаги знаем какво ни чака на адреса. Затова и ние ще сме по-спокойни, и самите пациенти ще са по-спокойни, според мене. А новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие са 1438. Направени са 8084 теста. От тях 3703 са PCR, а 4381 антигенни. Положителни са 17,7% от изследваните. Общо 5023 пациенти остават в болница. Излекуваните са 2919 души, а починалите 154-ма отчита единия информационен портал. Днес ще бъде подписано търговското споразумение между Великобритания и Европейския съюз. Председателите на Европейския съвет и на Европейската комисия Шарл Мишел и Урсула фон дер Лайен ще подпишат споразумението в Брюксел. Британският премьер Борис Джонсън ще постави подпис под документа в Лондон. По-рано посланиците на страните от Евросъюза единодушно одобриха временното влизане в сила на търговското споразумение с Великобритания от 1 януари. Споразумението ще действа временно до края на февруари, защото Европарламента няма да успее да го ратифицира до края на годината. Очаква се това да стане на извънредно заседание на 23 февруари, а британските депутати да се произнесат днес. Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News BG, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в социалните мрежи. Останете с програмата на BNT. След малко синоптичната прогноза ще ви представи Павлета Терзийска. Здравейте! И днес ще продължи да духа до умерен в източна България и северно от планините и временно силен югозападен вятър. В областите, за които остава в сила предупреждение от първа степен, код жълто, поривите ще са до 70-80 км в час. Ще се задържи значително по-топ от обичайното за края на месеца. След обед днес ще е между 13 и 18 градуса, но отново значително по-ниски ще са температурите в северозападните райони. Над по-голямата част от страната ще бъде предимно слънчево. Значителна ниска облачност ще има над северозападните райони. И утре времето ще остане ветровито, но и топло. След обяд и вечерта на места, главно в югозападна България, ще превали дъжд. В началото на новата година температурите ще се понижат с 3-4 градуса, но в много райони ще е предимно слънчево.
В събота и в неделя сутрин на места в низините и котловините ще е мъгливо. В неделя, по-късно през деня и през нощта, в Западна България ще има и валежи от дъжд, а в понеделник ще вали на повече места в цялата страна. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!